И какво става хора, днес ще играем Brawl Stars с Бобче. Просто ще играем ранкет, нормален геймплей на ранкет. Няма да има челенджи и такива работи. Честа нова година на всички, да сте здрави, щастливи, късмет, любов и всичко. Това е първия клип, който е сниман 2025, но не е първия качен клип 2025. Моля да харесате клипа, се абонирате за канала и приятно гледане. Тук ли си? Да, тук съм. Сега хора, пред вас ще си купя скин на Кроу, защото е хубав герой, но аз нямам скин. Ще си взема Кроу Боун и купуваме го. Аз си казах, просто днес ще се опитаме да стигнем хора до силвър ранка. Така взех си скина на Кроу и нека започваме. Човека най-голям ранк е М4СТ 3R, който е Чемпион 3. 2. Чемпион 2. Това май няма чемпион. Не, Legendary 2. 8000 точки. Между другото, вече на единия ми клип на Евротрък имам... На единия ми клип на Евротрък имам 100 гледания. Тук ли си? Да, тук съм, аз чуя кой герой да взема. Имам 100 плюс гледания на един клип на Евро. Де и те да ми пише. О. Пише ми CS. Перемонах и готово. Ама играй, моля се. Не забравяй, че снима клип. Ти е тук на бронз са някакви ламери. Ти кой ранг си в момента? РЛО. Изкарава тигра. Аз директно просто спайкам авантапна. Аз съм кой ранг? Бронз 2. Единствено спайка ми знае как да играе. Примото май не е много. Примото ще го отблъсна, ако стане нещо. Да, ама нашата колет не знае как да играе, пак спайка им горе-долу знае. И аз от компютър да сдам. Хора ще да бера дачи да обещавам да... Нямам какво да правя, по-добре и супера да не си уействам. Не, няма смисъл. Ай го забудилата, бе. Хора, съжалявам, че лефнах за малко, просто... Трябваше някои неща да направя. Съсипи го! Изяж го! Спайк! Умри! Спайк ме уби. Къде е Спайк? На едно. Не. Да, виждам го. И сега ще чарджнайте и ще умра. Да, за 200. Нашата колет няма да го вземете, човек, тя е твърде слаба. Не, тя е много слаба. Арда YT. Ти малко силно... Арда в YouTube. Хора, не я последите, но сабскрайбвайте се. Добре, хора, не съм много за пайпа. Не трябваше да игра, но съм на още малко от бронз 3. Аз съм бронз 1. Хора, когато мина, ако въобще играя да мина целия Battle Pass или докъдето го мина просто... Аз хора? Ще направя анбоксинг. И може и да си го купя да направя всичко. Да, хора, пък аз съм, както видите, имам 12 награди взети. В смисъл, не съм ги взел, а мога да ги взема, 12 награди. И... Аз имам 2. Аз имам 12. И тези 12 ще си ги пада, докато го такова целия Пропас, ще си го купа после. Така че не се притеснявайте. Аз така съм изиграл точно 3 игри на Showdown. Бобо, Този клип хора сниман на 2 декември 9:20 вечерта. С Стевко се забавлявахме в видеото, че го снимам това на обяд.
Аз всъщност го снимах 10:30 вечерта. Не знам, аз не съм гледал. Карвам, първият ми гол от компютър ще бъде това. След като ги изчистих, да, хора, знам, Едгар е малко женски герой, но... Не, спокойно. Има хора, които си го играят сериозно, т.е. начин... Просто искам да дигнат не 1000 купи, ами... Ей, то скит не трябваше ми скача между другото, мъртъв е. Може, че се ме убия, кита умря. И мене. Ей, вкараха ни. И... Франка е умен, Франка е умен. Франко, и аз това по принцип сега ще го направя. Фарин! Обаче не искам да схабя последния гаджет, така че трябва да Аз чакам. не искам да го изхъба. Супер, аби, обаче ще трябва бай тук. Не, тя стената им няма, за какво да го хъбиш. Мъртъв. Вземи тук. Не мога. Подай. Давай, стреляй. Добре, че мората се дашна. Как обида? Хора, първа победата клипа, аз изпълних 2 квеста. Хора, 954. Той има Вече- квест за 1000. Имам 4 реворда. От Аз Battle Pass. квеста ми за 1000 такива поинта за Brawl Pass го взех. Оле, перфектно. Хора, най-вероятно на CS клипове може да не очаквате, защото... Аз ще качвам. И аз искам, ама няма с кого. Да, бе, с мен и сте. Тедо на клип, да не соли. Че аз направих с него един клип, бе. Аз ще го качвам утре. На Той CS? не солеше. Не, Тедо се е променил много заради този човек. Той не соли буквално. Буквално. Не, аз знам който е. Не знам, не го познавам, но съм сигурен кой е този човек. Какво е? Приятелка на Тедо. Не. Убит. Бягам. Аз На 500 кръв съм. На 500 кръв съм. съм рях. Той аз. Оле. Човек този гром ни направи на 200 стотинки Няма просто. гром уникален герой, ако си от телефон. Искам да се съберат... Ей, те, 3. Айде, 2 дет. Браво. Добре, и последет. Хилвам. Аз имам още един гаджет. Аз ауто им ще играя. Мъртъв. Умрях и аз. Умреш ли? Не, убих единия и умрях. О, бил го! Ей! Трябва да го оцелиха, ма. Не трябва да умираме, Аз умрех. Няма как да не умра. Значи нищо не направи човек да има 9000 демидж. Една победа и качвам ранка. Още един квест изпълних. О, хубаво, че имам 8 реворда с първоначалния. Давайте се видим кой. Аз тръгвам да пиквам герой. Аз съм съгласен по принцип за клип на CS. Това ще качвам. Аз мисля да започна... това няма да го казвам. Кажи. Сериозно да качваш или поредица на CS? Не, мисля да започна да игра без стреч, обаче това няма да стане. Не, твърде докшите. Сигурност. Проблемът е, че при мен е последния път, в който се пробвах да Ти направя... си качвал видео на CS с стречи. Да, става много добро, аз го изгледах. Просто... Аз го изгледах това видео на CS, което Ей, трябваше да взема фанг. за него. Има, да. Ей, ти си качвал на Fortnite с стреч, то същото. И ти също. Това ти ли си ми се сабскрайбна от канала? Не. Защото вече имам по-малко абонати. Знам, имаше 26. Не съм... 25. Имаше 26. Имаше. Не съм се сабскрайбвал, просто не съм ти лайкнал новия клип. Спайк моби. Най-вероятно ти не си лайкнал новия клип, защото го качих преди 5 минути. Той още не се е качил, мисля, че. Ей, днеска ги сурваках и получих 140 лева. Аз няма да коментирам колко получих. Хора, 430. Хора, може да напишете в коментарите колко пари изкарахте от сурваки. Бати, семейството имате богаташи, хей. Какво тук за... Аз изкарах 430. Значи и
казваш, докато биеш някакви с пръчка, казваш буквално 2 изречения и получаваш 400 лева. Да, и буквално хора... Опа, уеснах си хайперчарча. Аз получих 140. Буквално хора, аз казвам едно много яко стихотворение. Стихотворението е Сурва, година весела, година жива, здраво, до година, до амина. Това е аз много съм тъп. Аз казвам Сурва, весела година, да сте живи, да сте здрави до година... Не. Сурва, весела година, да сте живи, да сте здрави, много работа да има. Да сте живи, да сте здрави, много работа да има, всяко зло да си замине, да сте живи, да сте здрави до година до амина. Охо! И получих 140. Аз вдигна ранг с бронз. Смятай, аз от 4 човека взех 300. О, човек е джойнал в кола при Тедо и при Оле. След като кача ранг, като качиме силвър, спирам. Мале как ми взеха була. То най-вероятно аз челят аз го взех. Защото нашия ми го беше съгеснал. Ето кой е близко биратски много. Така. Най-вероятно и аз ще спра като дигнеш ранг, защото няма смисъл да играе. Да, то повече хора няма какво да правим. Пък и няма да ви се гледа от нас толкова дълго видео още. Да. Така че това е напълно добро. Бълък. Убивам го, Не, стрелнах шелето и обаче е твърде късно. Разсеях се, хора, съжалявам. Ох, умрях. Не. Някакъв въпросия ме уби. Добре, защо Едгар се е пробвал срещу Шеле? Това не мога да разбера. Ти си мъртъв. Обаче не трябва ти с... Аз лета тук с Едгара. Моля ти се, Бул тук е много добър. Аз Бул моля ти се, бия много добър. моля ти се, ела. Тук съм. Ела да видиш какъв ултимейча. Изядеш. Убих Шелито. Браво, аз такъв ултимейт изядет. Не, че направо... Че репортна. А не, няма да репортна. Три игри хора правиме. Там аз... Хора аз правя 3. Снимаме от точно 12 минути. Супер, но дали може по-малко 3 игри. Ох, може. Защото може би трябва да пробваме да ги правим по-кратки видеа, аз мисля по 10 на 15 минути макс. Защото аз имам клипове по половин час. На CS така няма как да стане. На CS няма да. Хора, да пишете в коментарите под този. Нашия лев. Пишете в коментарите под този клип дали ви се гледа CS, ако ви се гледа и вие вече има внимание към те, ще снимам, обещавам. Колко е добър, ама аз отслабвам. Не, днеска между другото Тедо ме би 12, аз бях 8. Интересното, което е, знаеш кое е? Интересното, което е, направо не мога да говоря, хора. Отказвам се. Тедо преди беше по-добър. Не знам, преди беше по-добър. За мен е постижение да го бия 8. Мисъл, да му взема 8 рунда. Значи преди като играхме 2 в 2, ние нито един път не побеждавахме с тебе. Това беше първи път, в който победихме. Не, да, победихме, да, и сега ги бихме. Давай, вкарвай. Влизай, то няма какво да стане. Време за Габри. Плок. Опа. Ай, вкарвай. Ще да настанат от Гаврин и ние да сме с Гаврин накрая. Да. Аз нямам супер, аз даже не съм го събрал. Ела, аз съм мъртъв. Набих им доста демидж. Но те тук са... Дай ултимейт на стената, Не, бе, мечката ме стънна, аз малко го миснах. Мечката е тегава тя. Я ни барай топката. Ей, аз пък я ритнах надолу. Аутема. Хора, аутема не е добро нещо. Не използвайте аутема, ако играете. Мале, има хайпер мечка. О, не. Това ще боли много. Аз са танки. По-добре дай да ни вкарат. Не, аз мечката я станких. Те го тя мечката. Моле! Най-слабията. Само и год не е. Така, минус 1 съм. Ей, мечката ме уби. Ама то само мечки има. Ама нашия нищо не прави с тъпото Рико. Мечка е много досадна. Ей, сега ще им пусна. Ето не, че нашия не прави нищо, тя мечката е гадна. Ей, сега имам ултимейт. И аз?
Досада такава, убих единия. Няма как, той нашия... Виж го какво прави. Това е проблема, че нищо не прави. прави. Стени, нямам избор. Досадна мечка, разкарай се. Ей, Мортис, ако нямаше ултимейт, умираше между другото. Па стените им. Давай. Извън. Вкарват, нали? Браво, бе! Аз не знам как го вкарат, само браво. Браво. Ай, Дигнах ранг. Веги. Аз съм на средата на бронз. Аз съм Silver 2. В бронз 2. Не да беше Хора, аз играя извън клип. И то доста рядко ми се да играва просто Stars извън клип. Аз след клипа ще ти кажа нещо. Какво е това? Нокаут. Оле. Булфи. Тук какво си игра? О, знам какво да игра. Гром. Не, мани го гром. Чакай. Да, той е другия много шипен гървета тук. Пускам гаджета и директно заминават. Шейд вече като излезна... Не, Шейд няма опе. Не, кой е герой след Шейд, който беше? Лайтиар ли? Лайтиара мисля, че. Да, като Шейд излезна беше адски щупен, после Лайтиара се появи, Шейд вече никой да го... Имам мале. Сготвиха те просто. И мене ме сготвиха току-що. Не са. Нашия... Добре, нашия уби един. Нашия направо... Уби двама! Абе, кой то... То Уило. буквално... Значи, има 3 имена, които всеки се кръщава с тях. Боец. Да, между другото. Значи, всеки се Да, бе, кръщава... разбира се, че ще ме оцелиш, да. Чакай. Всеки се кръщава Боец. Туфа. Не Туфа, ми Тифа. Аз съм мъртъв. Не, Туфа. Нямам Туфа шанс. си е, да. Всеки се кръщава Боец, Туфа и Тодокси. Имаш и Зирбот. Тодоксито го знам, ама... И Туфа го знам, ама та... Крола, Колтър не Крола. И този е на малко. Аз съм мъртъв. Нашия... Не, тази игра губим. Стигалост. Ако да пусте, супер. И да пусни той да го беше оцелил поне. Оле, трагично. Оле. Хора, най-вероятно няма да успеем за този клип да стигнем до силвър, защото снимаме от 18 минути. Направо тая спираме, няма смисъл. О, същия мап. Добре, аз този път ще играя малко по-женско. Ще взема този път. Да взема ли скуик? Не знам. Пайпър не става, той мап. Хората научиха и не играят толкова много Пайпър. Знам кой. Пиквам скуитък. Вземай. Пиквай. И то само се взима, като съм го пик. Да, то е 18:30 вече. Направо... Тази игра е приключена. Оле! Пък той Бобче сам ще се дигне ранка, най-вероятно сам ще дигна силвъра. Го. Стреляй. Браво, бе. Залепи го. Ама заека с един корш. Ох. Ау. И пак ми лепкаме, но. Ау. Байрана умира. Пчеличката умира. Не умира. Пчеличката... Мале. Байрана много добре ги издиграва. Аха. Не, той се крие по стеничките. Чай ще се блъскам в стената и не гледам къде хвърля дори. И не бих малко. Ма те са 3 лонг рейнджове досадници. Нямаш какво да направиш. Чуват ли се, човек? Аз скачам и съм мъртъв. Не, хора, давайте да го по-бързо и да левкаме. Те няма смисъл, те са твърде добре. One-tapнаха го. Хора, надявам се този клипове да ви е харесал. Ако е така, може да харесате клипа, сте абонирайте за канала и бай-бай!